Ще забъркам захранката, която ще използвам днес, предоставен от магазин Hobby Sport на марката Target Fish. За днеска съм подготвил два пакета. Един е Big River и другия е Carp Carasio. Към двата плика ще добавя и 1 литър глина. Едра е захранката от Дунава. Има частици вътре. Ще сложа и течер амортизатор карамел на Sensas. Ще обвъзня на няколко пъти. Ще оставя малко да дръпне сега. Ето има и частици вътре. Доста едри частици има. За втори път ще добавя вода. Вече е готова храната. Получи се доста добре. Едната храна е черна и заради това и глината перфектен цвят. Има едри частици вътре. Става добре на топка. Ето го и резултата от днескашния риболов. Всички риби плуват обратно във водата, където им е мястото.